В рубриката Горещи сърца поканих Георги Илиев. Той е кмет на столичния район Слатина и извървява дълги пътища, докато стигне до успеха. Така ли? Така е, да. Благодаря за поканата. Много се радвам да съм отново с вас в ефир на Националното радио и бих искал да кажа, че всеки път всъщност е по-ценен, когато е по-труден. И успеха, според мен лично, не бива да бъде постиган лесно, защото тогава не го ценим. Влязохте в сърцата на хората, разказвайки им вашата история и благодарение на лекарите, специалисти и слава на Бога, седите пред мен след тежка мозъчна операция. Така е, да. По време на заседание на Общинския съвет, когато трябваше да представя един доклад в средата на юни месец, всъщност получих припадък, след което се повтори и вече при диагностиката в болницата се оказа, че имам, тогава ми казаха 1, после 2, в крайна сметка при самата операция в Пирогов и благодаря на професор Герганов, който я направи, 7-часова сложна операция, защото туморите се оказаха 4. Но, слава Богу, наистина нещата са вече в много по-добре. Се чувствам напълно възстановен и чакам разрешението на лекарите да се върна обратно на работа. Да кажем на нашите слушатели, че вие за миг не сте отсъствали от работа, защото следихте какво вършат вашите заместници и давахте отчети всяка седмица на жителите на района. Да, така е, за което благодаря на хората, които се справяха всъщност с задачите, които им бях оставил. И след това и добавях. Просто, разбирате ли, обичам си работата и не мога да се откъсна. Някакси се чувствам отговорен. В крайна сметка хората са гласували доверие на мен и няма как, независимо през какво минавам лично аз, да не се опитам поне малко да помогна и в свършването на тази работа, която е всъщност това, за което са ме избрали. Доказателство за вашите думи са отново доверието на хората, които ви дадоха втори мандат, което означава, че те оцениха работата ви през първия мандат. Искрено вярвам, че е така. Най-силно го усетих, разбира се, след като споделих новината, която беше шокираща и за мен самия, признавам, но я споделих с хората и всъщност тази подкрепа, която получих, тя беше не просто главозамайваща, а всъщност беше толкова искрена, че четях и, те се казва, не можех да си спра сълзите от благодарност към хората, които всъщност ми се чувстваха в този труден момент. Искрено вярвам, че и тяхната добра мисъл, това, което мислеха те за моето оздравяване, е помогнало всъщност да съм в момента с вас тук, в това студио и да си говорим. Усетихте, че те имат нужда от вас, хората, които дори не сте виждали? Не за нужда. Не говоря за нужда. Тук говоря за съпричастност. Тук говоря за съчувствие. Това са неща, които, за съжаление, срещаме все по-рядко в ежедневието си. Когато всъщност усетиш, че те продължават да съществуват и че ги има в нашето общество все още, това дори ти дава някаква надежда, че всъщност нещата не са чак толкова лоши. Ние го виждаме и когато има някакви граждански активности за помощ на някого, колко много хора се включват. Всъщност истината е, че ние сме добри хора и не трябва да го забравяме. Да, понякога новините ни натоварват прекалено много, но всъщност аз лично го усетих колко добри сме ние, българите. Нужда от вас обаче безспорно има семейството. Да, разбира се. Но имате 4 деца? Имам 4 деца, да. Аз съвсем наскоро си гледах снимките от няколко часа преди операцията, където се снимах с 4 деца. Така за спомен. Пък си казваш, нали, в този момент това може би ти е последната снимка с тях. И сега, като я виждам тая снимка и си казвам, всъщност това е просто поредната стъпка напред. И благодариш на всички, които са направили нещо или само са помислили добре, за да продължиш напред. Това е... Отново имам тази възможност. Това е всъщност нещото, което ценя най-много в разрешаването на този проблем. Да се надяваме, нали, че всичко ще бъде все още. Не ме пускат лекарите да работя, но искрено вярвам, че всичко е наред. И сега искам
може би да отделям малко повече време и за семейството, както вие казвате, но те са свикнали с мен и може би аз съм така от много години, че всъщност общественото е малко по-важно от личното, въпреки че не би трябвало да е така, но пък в крайна сметка човек е такъв какъвто е. Аз не мога да се променя. Не може да се промените. Бяхте и лице на протестите. През коя година беше? 2013-2014, да. Протестна мрежа, зеления плакат и така нататък. Може би това е това чувство, което имаш, когато вървиш, носиш плаката и за тебе има 70-80 хиляди човека. Това беше 7 юли 2013 година, когато всъщност аз поне от големите митинги 90-та година, юни месец, на което също съм бил, не бях виждал толкова много хора на Цариградско шосе да се съберат. И всъщност това усещане те задължава, че ти си длъжен на тази общност, която върви след тебе. Затова ли тръгнахте по пътя на политиката? Да, всъщност това беше. Отначало аз бях само човек, който помагаше на други хора в този път, но в един момент просто усещаш, че ако искаш да се посветиш на това дело, трябва да го направиш ти самия. Не е ли мръсна игра политиката? Със сигурност е много мръсна, но пък ако не се занимават чисти хора с нея, тя винаги ще си остане мръсна. Просто аз така го виждам и вярвам, че има и сред политиците много други хора, които са чисти и са влезли в нея с добри помисли. Просто трябва да им гласуваме повече доверие. И всъщност затова и винаги призоваваме хората, независимо какви са им убежденията, просто да направят усилието и да отидат и да гласуват. Тези ценности са от вашите родители? Да, предполагам. Така е. Вашето възпитание? Възпитание, среда, хора, които винаги са слагали общото преди личното, но такова ми е семейството. Да. Ми кажете за вашето семейство? Сега баща ми, Бог да го прости, беше журналист, беше директор на издателството на БЗНС. Той издаде Фашизма на Жельо Желев, Земя за прицел на Свобода Бъчварова. Беше кандидат за Велико народно събрание и на големия митинг 90-та година, за който вече споменах, излезе, призова Оранжевата река да се влее в Синьото море и няколко седмици след това, по време на политическа обиколка, падна в една пропаст и това му беше живота общо взето. А майка ми винаги е била, отпреди да ме роди, финансов ревизор и се е занимавала с това просто да възстановява правдата, нека така да кажем, в обществото по този начин. И вие за правда се борите в обществото? За мен справедливостта трябва да е изконна ценност за всеки го. Ние сме общество, което някак си забравя да цени справедливостта, правото, законността. Някак си обичаме, когато се отнасят до нас, леко да си затваряме очите, да правиме компромиси. Няма нищо лошо в компромисите. То политиката е низ от компромиси, защото в крайна сметка никой няма възможност да изпълни всичките си обещания без подкрепата на други. И това е за добро, всъщност, така се осъществява контрол. Но, всъщност, ако има повече справедливост, според мен хората ще вярват повече на политиците и ще да се върна на моята си теза за гласуването. И тогава ще искат да гласуват, защото всъщност ще виждат, че има смисъл от това. Спазвате ли си обещанията? Опитвам се. Аз съм човек, има обещания, които не мога да спазя поради обективни причини или пък поради лични. Затова внимавам какво обещавам. Това научих. В началото ми беше много лесно, още в първата кампания, сега като се замисля, съм обещавал неща, които примерно не мога да свърша без подкрепата на Министерство на вътрешните работи. Ама то като се сменя министъра през 3 месеца, ти, дето се казва, тъмън се научиш да работиш с дадена структура и те се промени ръководството, отношението и изобщо. Тъй, че тази нестабилност, която имаме в момента, е доста плашеща и доста пречеща на това ние да работим и да си вършим работа.
На децата какво обещавате? На вашите деца? На децата какво им обещавам? Обещавам им прозични житейски неща. В смисъл, къде ще отидем, кога... Тези обещания гледам да си ги спазвам и си ги спазвам. Примерно, няма да забравя на близнаците, още като бяха на 7 години, те са родени 2009-та, значи било много преди още да... Тоест, вече бях започнал да се занимавам с политика, но само за протестите. И ги заведох, направихме обиколка на Италия, примерно. След което тази обиколка направих подобна вече и с по-малките, нали, които сега са на 10 и на 7. И така, в смисъл, обикаляме, ходим. По-скоро гледам да им разказвам за нещата, които съм видял, защото аз съм обиколил доста голяма част от света. Преди да почна да се занимавам с политика, се занимавах с международна търговия и съм бил на фантастични места. Ето, примерно, сега в момента е гореща темата за Тайван. Тайван е прекрасно място. Той е хем е остров, хем има планина, която е над 4000 метра височина, има невероятна индустрия, която е развита. Просто е чудесно място. На какво учите децата ви? На любов към хората, да бъдат честни. Всъщност, честността решава много проблеми. Аз им го обяснявам по много така лесен начин. Казвам им, вижте, ако лъжете, ще ви се налага да помните кой и за какво сте излъгали. Ако казвате винаги истината, независимо колко е сложно и колко смятате, че в момента ще ви е трудно и ще ви го заболи другия от истината, няма да ви се налага да правите това усилие, да помните кого и за какво сте излъгали. Просто казвайте винаги истината. В крайна сметка, тя ще ви направи свободни.